Хора, окей. И здравейте хора. Днес ще играем Bike Life с много така байкове. Тук може да видите, че в байковете, който го нямам, защото струва 500 000. Fox и тук не знам я какво. Сега пускаме рандом байк. Спим близо за това, защото е с Fox, е то с боксер и е то с марзоч. Бомбър. Разгледаме малко това. Мате, какво стана? Ще малко байк парка. Тук съспеншените влазат. Уй! Ама тук това норко е много тежко и много трудно се върти по изолът. Много. Аз се закъщих. Not bad. Not bad. Not bad! Not bad! Майко! Ла. Леко, мама, леко! Какво правя сега? Какво става? Помощ. Моля ви се. Аре, диеч, почваме диеч. Диеч! Опа, диеч. Диеч. Мата, как ще се... Оп! Диеч! Оп! Това беше гатякото. Уй! И сега да полетиме. Аз и ти да полетим! Уй! Гати влиза да чуе. Норко. Оп, норко. Аз ти да полетим! Искам тук да дропна. Уй. Дроп. Дроп. Скок. Ой. Искам да дропна това. Чекай. Искам да се кача като хората. На крак. На крак гори. Това беше един добър уип като за норко. Сега трябва да се качвам 300 години. Какво права, бе? На поле! Пау! Тук вече... Няма на полета. Тя не стълби. Майко! Върти бе! Просто жене в момента това рапоструха. Ма сега. Първо ще ги спуснем тия стълби и ще гледате как ми влиза всичко. Как влиза. Ама не в буквалния смисъл, да? А как влизат люките и шоко. Гледайте, просто колко е задоволително да гледате. Ой. Опа, чакай, че бада! Малко тук не мога да се помпва и се ще се може стане, ако съм с голяма засилка. Ще гапна. Без да искам. Аз ще гапна. Оп! Аха, обед. Тя ме разглеждам още работи. Като примерно дроп, аз мечтах да ще скочим дроп. Айде. Ето го дроп, което. Хоп, дроп. И ще включай да направя на дропа. Yes! Сега тук малко Суливан, тук малко Миражи! Миражи! Аз ти памети. Опра тук. Опа. Не хвана още автомата му рипте, ако съм с тази кава да си опа.
Аз трябва това буквално просто да го рипнем на флап. На флап аз. На крак. Аз съм задължен на крак да го рипнем. Сега, гледай. Засилиме. Ще засилиме. Засилил съм се. И да, бе, бате, аре, спри се, бе! Изнервих се. На поля! Ама какво е това летене? Аз затръгнахме чувка. Няма, бате. Малко си магитаира. Ох! Ой! Отказвам нещо за следващата част. Ще бъде твърдак! На моля, не! Както не на югната с ним топлен бли! Аз искам да тук рипнем това. А ти? Искам да литнем. Ма е така, как се лети, бата, сакам да литнем. Баш като за снимка си. Баш като за снимка. Ма като за снимка, разбирате ли? Като за снимка. Искам така да го накрепим някакси важно като за снимка. Те, като. Баш като за снимка, бата. Баш като за снимка. Но верно се, бата, като за снимка. Леко около. Малко шока е... Баш като за снимка. Добре, вече почваме да караме. Оп. Дай ще се пробвай, пича. Тук не виждам нищо. Ето тук уип. Браво. Not bad. Little tipo. Аз и ти да полетим. Оба, подпаря. Еба ти уип. Аре, довиждане, момчета. И до следващия път.